мисля, че има начин да влезем в къща номер 9. Това е втора част. Къща е много красива като тя. Обаче... Фак. Много е тъмно, не се вижда. Виждам втория етаж. Тук има дупка в пода, която не се вижда. В някаква стая. Да, чакай, че не се виждаме. Аз нищо не виждам. Спри с фенерчи. Престани. Спри се. Добре, се изнасилвате после. Да. Нищо не се вижда, много е гадно. Много е тъмно. Да. Къде? Малки, големи. Тук е много тъмно, нищо не се вижда. Добре, айде излизаме вече. Показва се чудовището Стефан. Може сега да падна в дупката в пода. И обувките са ми пълни с пясък. Рискове на професията. Че не се плаща, но от хора се плаща, очевидно. Това беше края на къща номер 9, втора част.